Гладният вълк и лисицата. Имало едно време вълк и лисица. Живеели те като съседи. Понеже вълкът бил по-силен, лисицата трябвало да слуша и изпълнява всичко, което той нареди. Върви да ме донесеш нещо за ядене или тебе ще изям. Рекал един ден вълкът. Знам един селски двор, в който има 2 агнета, казала лисицата. Ще ти донеса едното. Домъкнала на гръб тя едното агне. Вълкът го изял, но не заситил вълчия си глад и поискал още. Решил сам да вземе второто агне. Да, но кучетата вече били на щрек, усетили неканения гост и се разлаяли. Стопанинът излязъл и взел да налага вълка с една тояга. Едва си измъкнал лакомникът. На другия ден вълкът пак огладнял и казал на лисицата да му намери нещо за ядене. Жената на селяни направи питки, рекла тя. Слага ги на прозореца да изтинат. Ще ти донеса няколко. Лисицата откраднала 6 топли питки за вълка, но той решил сам да си отиде за още. Не щеш ли? Бутнал чинията и тя се струшила с трясък. Хората изскочили и пребили некайния гост с тояги. Едва отървал той кожата, едва докуцал до гората. Поука. Не се лакоми за повече, отколкото ти е нужно.